Тук съм спряклипо. Не знам защо. Как ми се... Почему нас на кой им прикажа? Какво говориш? Снимам клип! Сега ще видим. И това... Това, сори. Да го видим какво прави. Най-сериозен е проблема, както знаете, с подстанцията, която захранва града и околните села с ток. Авариен режим. Всички избрах. Всички клип ток постоянно няма да има и не се знае как ще се справят хората. Какво се случи днес? Как те влязоха за първи път в наводнените си къщи? Нека да видим в репортажа. Денонощие, след като водата нахлу в Гълъбово, хората, чието къщи бяха наводнени, те първо проверяват какво е станало по къщаните им. След наводнението за първи път, защото се издига водата, беше по-дълго. Как го ви изтос? Ботов снайпер, бе. Бастъп. И днеска ще пустара. Ето да спасето. И така, робич. Добри, бе. Бас. Напълня. О, коледен човек. Направо, че еда там ли? Five, 4, 3, 2, 1. Големи ботове. Хи-хи. Пак ще играя на ботове. Къде ти са каши? Не смаля. Да, тук трябва да целя. Кой би тук, бе? Колко хил цех. Цех им. Двойка зом. Не може? Къде е? Къде бе? Найн. Ето седем. Взеха по. Кой е бомбата? Третия. Сега, органите на пътна полиция могат да са само регистратори на катастрофи. С ботския снайпер. Несъобразено вече на време и опасно за другите. Как тя ме видя, е?
ще реша да карат до чашата. Той се върна малко, някакъв кантар да не да свън, да не да карам. Иначе, новите Как? или проблема всъщност е другаде. Ай, брат. Не, сумното. Иска да няма да защото разправията да отидеш в КАТ да правиш някакви... Ай, това е тъп сервер, брат. Ще влезам с респавно да ги ловя всички наведнъж. Само 5 много съм много. Аре, стига си ме питал. Не можеш ли да се сетиш, че играе? Flawless victory. На проклетко ста. О! Pick up your weapons Син and файт! Малко спиш тук. Съвми бе. Патриотите искат задължително гласуване още до година. Изолираме домовете си без плащане от самите, както и от кога. Този въпрос вече обсъждан с ГЕРБ и с реформаторския. prepare for battle. Правителството уточни Валерий Симеонов. Днес той беше преизбран единодушно за председател на партията. Симеонов отказа да коментира призива на Цецка Цачева Слави Димов да се оттегли от Комисията по култура. Той обаче разкритикува политическите състави. Аз не виждам желание от страна на тези, които протестират, да търсят решение на проблема. Аз виждам една категорична, бих казал... Ние не искаме да разговаряме по този въпрос. Те канихме да разговарят. За да чуем поне един аргумент. Извинявайте, аз до момента не съм чул нито един сериозен аргумент. Prepare for battle. И дами и господа, гледайте. Два пъти умра. Аз косам. Не съм бот. Prepare to fight. Да се положат изолационни вата, все пак 32 години. Копрат. Време си какво да се прави. Брато. Пасорът. Видите, те пъти. Дами и господа, ще играем вече. В завършен вид, тази изолация може да се от разходите за отопление. Предложението на регионалния министр от до година да се събират пари а организацията ще поеме от общините. От Националното им сдружение знаят за идеята, но очакват подробности как ще се събират пари. Тук виждате една голяма войска от всичко това, което назад, трябва да се санира. Как ще стане това чудо? Как ще се справят тези И сега там. Мерси. тези цифри как ще се покрият Съединените щати и хиляди хора отново излязоха по улиците на протест. Те са система да подаде под отговорност полицаи, причинили се стотици блокираха работата на големи магазини. Хората лежаха на земята, правиха се на убити. Но този частност с жертвите Ай, бас.
беше блокирана и централната Беше. Нью Йорк. Протести имаше.